Свикнали сме да мислим, че опасни могат да бъдат само мъжете. Но какво ако ви кажа, че жените всъщност са много по-опасни и то в много отношения, приятели? В това видео ще чуете много интересни жени, които съм сигурен, че преди това не сте чували. Какво са направили тези жени толкова опасни? Какво е станало в техния живот, че да се променят толкова рязко и толкова драстично? Ще разберете в това видео, приятели. Аз съм Айхан Инфая и добре дошли в моят YouTube канал. Ако на края на видеоклипа сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия за всеки един мой качен видеоклип в бъдеще. И нека да спрем тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Якудза е известна японска мафия. Много хора смятат, че в този престъпен свят само мъжете заемат ръководни постове. Това обаче не е вярно. След няколко секунди сами бихте се убедили в това. В това видео ще научите за най-опасната жена от Якудза в историята, както ще видите други опасни и най-влиятелни жени мафиоти. И още. Нека да започнем. Мисля, че всеки е чувал за Якудза. Всеки е виждал тези японски гангстери и мафиоти с татуировки, които заемат водещи позиции в престъпния свят. Но знаете ли малко повече за Якудза? Чували ли сте някога, например, за Ямагучи Гуми? Това ли е най-известната и влиятелна група в Якудза? Да, в Якудза има фракции. Тя не е последователна и единна. Сега Ямагучи съществува от дълго време. По-дълго, отколкото може да си представите. Тя действа нелегално от 1915 година и се разраства. Сега има над 8000 членове. Това може да ви се стори незначителен брой, но за да разберете по-добре, в Япония има общо около 26 000 членове на Якудза. На Ямагучи се падат почти 1/3 от тях. Тази група се занимава с хазарт, изнудване, търговия с оръжия и незаконни вещества, както и с недвижими имоти, строителство и манипулиране на японския пазар. Всичко това им носи огромна сума пари, над 6,5 милиарда годишно. За да върви всичко гладко, начело на групата трябва да стои влиятелен човек и за известно време този човек е Казуо Тока. Наричат го кръстникът на Якудза. Под негово ръководство Ямагучи Гуми е имала 13 000 членове. Бизнесът е процъфтявал, но през 1981 година той е починал и властта е трябвало да бъде предадена на наследника на боса, но той е бил в затвора и не е можел да ръководи клана. И тогава властта е преминала в ръцете на съпругата му или по-скоро на вдовицата на Казуо. Фумика Таока. Тя е станала най-известната жена якудза в историята. Понякога жените поемат юзите на властта и като цяло били активни в делата на якудза, но никога до сега не е успявала да оглави толкова голям клан като този на Фумио и да го направи толкова успешно. Още преди смъртта на Казуо, тя му е оказвала голямо влияние. Помагала му е със съвети и е снабдявала съпругата си с подходящи връзки. Тя е била най-довереното лице на Казуо и е имала силен характер, така че кланът е бил в добри ръце. И все пак, първоначално се е смятало, че всичко това е просто формалност, че Фумио ще бъде глава на Ямагучи Хуми, докато наследникът се върне от затвора. Но той внезапно е починал и Фумио е станал абсолютен лидер. Много хора не са искали да видят жена начело на групата. Започнало разцепление, но обществеността поточила всичко рязко или дори насилствено. Говори се, че в кабинета на Фумио висели гирлянди от пръсти на нейните врагове. Във всеки случай тя здраво се е хванала за властта и с помощта на хитрост и сила не само е предпазила Ямагучи от разпадане, но и увеличила числеността на групата. Освен това, именно под нейно ръководство Ямагучи Гуми започва активно да търгува с незаконни вещества. Това е укрепило финансовото положение на клана, както и авторитета на Фумио, която мнозина са смятали за много опасна. Макар че Фумио е била твърда, тя никога не е използвала сила, когато проблемът е можел да бъде решен чрез преговори. Освен това, тя е била лоялна към семейството си. В крайна сметка, тя е била обичана от всички, дори когато се оттеглила и предала клана на друг лидер.
Тя е продължила да участва в делата на групата и запазила силно влияние върху ръководството и редовите членове. На погребението й са я третирали като истински мафиот и донор, който при жените е изключително рядко. Предполагам, че се запознали по-добре с якудза. Предлагам да продължим и да навлезем малко по-надълбоко в подземния свят, в добрия смисъл на думата, разбира се. Да видим кой още от нежния пол е влязъл в криминалната история. Нека да погледнем към Китай. Както знаете, в Япония има якудза, а в Китай триадите. Тези престъпни групи се занимават с най-различни престъпления. Можем да продължим дълго. През последните няколко десетилетия най-успешна е Се Цайпин. Нейните престъпни подвизи са отрезани в прякори. Нейните подчинени я наричат кръстницата на китайският подземен свят. Много показателна титла. В продължение на години управлява мрежа от на 20 публични дома. Тя е печелила пари и по други начини. Например, продавала незаконни вещества или хварство. Кръстницата трупала безумни лихви и не е интересувало колко голям проблем ще бъде това за длъжника. Единственото, което я интересувала, е било крайният срок. Ако длъжникът е нямал време да изплати дълга, тя или го е лекувал по нейни специални начини, или просто се е отървала от него. Освен това, кръстникът на китайската престъпност е организирала подземно казино и рекет. Всичко това в сговор с полицията, но като се има в предвид, че виждате нейни кадри в съда, осъзнавате, че този вид големи престъпления са твърде рисковани и опасни. Никаква конспирация и връзки не й помагат и китайската все пак е вкарана зад решетките за много години. Якудзи, триади, а къде е класическата мафия? Тази, която видяхме в Кръстникът. Имам в предвид италианските мафиоти. Те могат да бъдат ръководени както от жени, така и от мъже. Една от тях е била Мария Ричарди, известна още като Мари или Марина, или кръстницата на неаполитанската Камора. Тя управлявала клана Ричарде на Камората, който се е установил на север от италианският град Неапол. Какво е Камора? Това е престъпна банда в Неапол. Класическата мафия, каквато я познаваме, се е отнасяла по-скоро за Сицилия. Но да се върнем към Мария. Тя е била наистина опасна и безмилостна. Изглеждало е, че няма никакви принципи или състрадание и се е интересувала единствено от парите, които е получавала по най-безумни начини. Единствено Арди се е занимавала с изнудване, измами, афери и незаконни търгове. На всичкото отгоре тя се е била с враждебни фракции и веднъж е предизвикала цяла война с много жертви. Когато Мария разбрала, че губи доверието си, тя започнала да бяга, но накрая все пак е била заловена. Много престъпници се водят по тая начин на живот. Много рядко се снимат или фотографират и като цяло се стараят да не блестят, но има изключения. Например, Клаудия Филипс. Това момиче е била активна в социалните мрежи, публикувала е много снимки и като цяло не е създавала впечатление на престъпник. В същото време мнозина смятат, че тя не е била последният човек в престъпния свят. Нещо повече, приписват и лидерство в мексиканската банда, която се занимава с поръчки и убийства и забранен трафик. Смята се, че тя е поела управлението на бандата, след като полицията е заловила съпругата й, който преди това е бил главатар на бандата. Самата Клаудия отрича всичко това и дори създава пресконференция, на която се отказва от всякакви връзки с мафията и бандите. Мнозина смятат, че това е бил хитър ход за отклоняване на подозренията, тъй като няма дим без огън. Във всеки случай е малко вероятно да разберем със сигурност, тъй като Клаудия е мъртва от повече от 4 години. В случаят с Гриселанда Бланко, тази жена обаче знаем със сигурност. Нещо повече, Бланко не е била ръководител на бандата. Тя е повлияла на гигантски картели, за да повлияе на подземния свят, като в някои отношения е надминала дори и Пабло Ескобар. Колумбийката Бланко започва като джебчийка, краде, продължава като човек, който продава тялото си и в крайна сметка създава огромна престъпна империя. Мнозина смятат, че Бланко е първата жена престъпник, създала контрабандна операция, забранена да се пренася от Латинска Америка в Щатите. Тя е направила това, като използвала женско бельо с тайни джобове и екип от превозвачи. На всичкото отгоре мнозина са смятали, че тя е първата, която осъзнала потенциала на известният на всички бял прах и която успешно е изградила кариера върху него. Именно в това отношение, според експертите по темата, Бланко е изпреварила самият Пабло Ескобар. Нейното влияние нараства много бързо, още в края на 70-те години, и тя се превръща в най-могъщия криминален мозък в щата Флорида. Накратко, тя е била като Тони Монтана, само че истинска и женската версия на него.
както и на много други авторитети. Тя се спечелила и прякора черната вдовица и всичко това защото е водила делата си безмилостно. Била и много жестока и твърда по отношение на бизнеса. Това е накарало да натрупа безумен и черен капитал, който в пика си е възлизал на 2 милиарда долара. От само себе си се разбира, че такава влиятелна личност е била съдена многократно както от полицията, така и от нейните противници. Именно последните са успели, когато тя е била вече на възраст и е била ликвидирана от наемниците. Не сте забравили за Клаудио, нали така? Мелиса Калдерон е следваща в нашия списък. Калдерон си прилича с нея по това, че също е обичала да публикува снимки, а също и по това, че от нея трудно може да се разбере, че е престъпница. Но между двете има разлика. Тя е била в престъпния свят, като тя е смятана за една от най-опасните жени на всички времена. Започва криминалната си кариера през 2008 година, като работи за картел, свързан с прочутия картел Синалала, чийто ръководител е бил прочутият Ел Чапо. Въпреки доста приятната си външност, отвътре Мелиса е била много сурова и жестока. Благодарение на силният си характер и сила, тя скоро става ръководител на въоръжен картел и властта й се разпространява в няколко града в Мексико. По това време прозвището Ла Чина вече се е наложило над нея. Мелиса била една от най-безмилостните престъпници в света. От нея са се страхували не само улиците и градовете, но дори и цели щати в Мексико. Само тя е била отговорна за около 180 погубени живота и не говоря за убийствата, извършени по нареждането на Ла Чина. Извършителката не е допускала никого до себе си. Водила е ужасяващи войни с онези, които и са се противопоставили и се е отървавала от всеки, за когото е смятала, че може потенциално да й навреди или да й хвърли живота в риск. По ирония на съдбата, в крайна сметка тя е издадена от своя собствен мъж. Колко от тези жени ги знаехте и колко не, бих се радвал да споделите долу в коментарите. Предполагам, че знаете, приятели. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако сте сметнали, както казах и в началото, този видеоклип за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Защото съвсем скоро ви очакват много нови и интересни видеа, приятели. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Чао! И до скоро!